кадровата сила. Имаше Дани Робова, а сега Дани Дупата ли ще има? Кадровата сил вън! Дани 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 вън! Приятели, току-що получихме информация, че вътре заседаващите на даде на 20-минутна почивка. Хайде ли има сега тези, които се обявяваха до вчера партия и протеста, дали някой от тях ще излезне в тази 20-минутна почивка при нас тук на площада? Елате при нас! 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 Призоваваме депутатите от така представящите се парламентарно представени партии от протеста да дойдат при нас в 20-минутната си почивка! Защото за нас... Елате да си разделиме почивката! Нямаше почивка! Така че ние в момента не почиваме. Елате вие да почивате тук, ако го считате за почивка. И понеже в момента излизат и посланници. Голям резил, голям резил. Борисов! Затвор! Борисов! Това ли се грижите на администрацията, на тази уродлива изпълнителна власт? Посланниците да бъдат оставени да се оправят сами, който както може, не се опие кока-кола и пуши цигара и си хвърлят фаса на земята, а така не изпускайте фаса, господин от насел. Радев! Криминал, който се криеш по пловдивските села дори днес. Никога няма да можеш да ходиш по пловдивските села.
българските улици, така както и държавният глава ходи пеша спокойно. Никога няма да можеш след всичко, което извърши. Твоите престъпления трябва да бъдат наказани и ние ще призоваваме за съд и за твор. Достоен президент! Достоен президент! Достоен президент! Достоен президент! Достоен президент! Радев! Радев! Радев!